стать хором. Вести вечную зиву. Да, вечно на живу, здравейте на всички. Днеска има соло кешкъп. И... мислех... дайте да си пробвам късмета. Чай да си пием ети това биг бот. Така... тук няма хора. Трябва да намерим C4 да си спълним една мисия. Ама мисля, че съм я спълнил. Не съм сигурен, но сега как намерим. А, ето човек. Няма да го закачаме. Да. О, има бой. Тиваме. Мац, нямам материали. Recon Expert, първи сезон, плеер. Тихо! Не се пускам с микрофона. Да, хора, има си малко прекъсване. Да, чайте да видим. Кой играе? Оп. Оп. Ето да видим малко трейхър да станем. Не. Няма да играем тук. Ще играем соло. Не. Не, няма да играме соло. Ще играме на режим. Да. И ще си седнем на стол. Ня, да, дайте да видим какво има това е това. Да, имаш малко прекъсване, ето ни тук. Така, къде отиваме, къде отиваме? Доброто.
Michael, Michael, evet Sabiyet. Dayte. Tamam, vazgeçme. Şu tu. Да, и тут я вечером почнаха. Да, на едно, окей. Добре, поне сме, ами. Нищо не е мое добрето. Ти малумна ли си? Малумна ли си? Каква ли си? Какво? Качи си горе веднага, ето ми е гумичката. И гумичката почти да не ми се сваля. Качвам! Да ми се зарежда телефона. Добре, ето го зарядното. Горе ще играеш. Не. Това не ме да греш. Няма да съм горе. Аз няма да ти инвайтна. Защо? Защото не си горе. Ей, ти какво означава? Качи си горе, включи зарядното. И тук мога да... И да си на горния етаж. Защо? За да можеш да се опънеш на леглото и ръцете да си така, не така. Добре, мога да легне и на това. Изиграй първо една игра сама и тогава. Мама! Айде отивай. Мама! Една игра за... Хора, имаше малко прекъсване. Но, да. Сега се връщам. Даяна. Чуваш ли ме? Даяна. Даяна. Веднага зарядното спри да... Сложи слушалките веднага, за да може да се чува хубаво на стрима. И... Чули ме? Да, млъкни, няма да говориш абсолютно нищо. Чули ме? Дай ми лидерството. А, нещо прекъсна стрима. Сега пък пристигна луксозът. А, ето. Добре, Даяна, качи се горе, защото се чува турския сериал. Качи се горе за...
Чува се турски сериал и трябва да си горе по принцип. Добре. И не мерия ви. Добре. Да давам ли реди? Да, давай. Бати? Да. Ти чуваш ли ме? Да. Мрем. О, син так. Аути? Амати? Какво? Чай, че нещо стана. Сао ти става ли? Да, бе, добре, изчакай малко. Къде скачаме? Сао ти. Добре. Аз сега ще скоча само да оправя нещо. Аз качам в South Springs, дата. Да, разбрах. Да, разбрах. Бъде, ти си разбрал. Хубаво. Чао. Емко? Пречекай се това моите да го проверя. Аз също съм във въздуха, не знам за тебе. Не, аз съм вече в Саут. Добре. Чай, че при мен има човек. Чакай. Двама са на окнати. Thank you за патроните. Така, къде е други? Но това трябва да наглася. А, да я, ето тук отвънка е. А, добре. Обаче аз няма оръжие. Аз ти донеса оръжие. Толко. Дай ми бързо някакво, дай да го убия. А, тук има SMG. Ето. Мрезвим. Ох, той го вдигна, докато ти се напиткаш. Аз пак го убих. От другата страна е. Майко, аз останах на една плюнка, дай че имаш хил. Много. Нокнат е лопи мене. Дай ми хил, бързо. Ето ти. Минта, който щеш? Чай да го убия. Имай минита, медкит.
Почкай. Ось. А загради ме, опитва. Браво. Дай ми патроните. Спокойно бе, за какво ти трябва? Е, да, защото имам бомба. Тук имам още едно SMG, аз не знам колко SMG-та ще намеря. Има хора ли? Ами, явно те стрелят. Има е отдалече то. Е, сега ще го убия. Чакай, аз ще го... Аз се заемам с това, дете. Нокнат! Аз един я го убих. И аз. Чакай, че не мога да направя нещо, едно нещо на стрима. Прави го! Еми, даде, чакай, че имаш хора, аз не мога да направя. Загради се. Деля, хули го направих. Съвсем малко. Така вече е добре. Мисля, че... Не, още маличко нагоре. Добре, готово. Би трябвало вече да е готово. О, има човек при мене! Ой, чакай, стой спокойно, аз ще го убия, стой. Бра, остави ми синия помп за мене. Остави ми синия помп за мене. Браво, правих стрима. Идеално. Бра, остави ми синия помп. Там. Защо го направих така трудно? Имаше някаква по-хубава от сива емка. Ми... Не, но... Ще ти дам тия патрони за помпата. Аз имам 5 кила. Браво, аз имам 3. А-а-а. Браво, прави Да, ти скочи... Какво казваш? Ти скочи преди мене. А след тебе скочи? Ако искаш емка, имам зелена. Не, да. Ще си намеря. Опа, има хорена там. А ето. Ама аз имам SMG. Аз имам SMG за това. Спокойно, и аз имам SMG. Тече, спокойно. Тече, вземи емката! Тука има един. Къде е емката? Аз не знам. Ето ти я. Ето ти сивата. Аз не искам емка. Добре, дай ми патрони тогава. Чакай, той е някак много добър. Дай ми патрони. А, добре. Добре. Ти не ги използваш тече. Дай ми за SMG-то, защото имам. А ето вземи емката. Не искам. Вземи я. Тек тогава да махна SMG-то. Не бе, вземи SMG-то. А, ето хора, ето къде. Де хора? Колко са? Мисля, че са двама. Един... А, добре, аз... Този е на един хит е той. Той го убиха. Ах, вашата кожа. Ма, този от водата, виж го как стреля.
Знаеш ли какво? Ей, това а какво, стой! Аз го убих. Не, да. Дай ма хора. Аз ще имам да го дума. Чакай да взема синята емка. Не ми взима емката. Дай ми биг шилда. Няма, на мен ми трябва. Ето ти минията за биг шилда. Дай ми биг шилда. Дай ми, не го пи! Първо изпи минията. Бати? Да. Чуваш ли ме? Да, чувам те. Естествено. Дай ми биг шилда. Окей, давай. Ето ти го. Окей, вземи това мини. Не, аз ще го взема. Вземи. Давай, бягай по зоната. Нищо. Спокойно. А тя ще спре бързо. Да, тя е 100 метра. Аз съм в зоната. О, Мартин инвайтва. Да, не го инвайтвай. Да ти взема ли с лодката? Аз ще дойда. Само че ми трябват хилове, бързо. Ами чакай, то ще се бие тук. Герой? Thank you. А сега ще дам хилове, стой. Ето че ти дам медкит. А, имаш и медкит? Да, 3 даже. Нека аз да хилна с един. Добре, дай ми един. Да, давам ти. Ето. Бати! Бати! Стига си взимала хиловете. Добре, разбрах. Разбрах, спри да ми крещиш. Просто... Един приятел. Това ти го давам! Кво? Чакай. Има ли лав помп? О, ако искаш ти дам... Кво? Такова... Симпомп. Симпомп. А, не. Окей. Тенкс. Чакай, хилвам се сгъби. Майко, е сега да видите. Вие какво става тук. Да, ти трябва. Ако намериш гъба, ми кажи, защото на мен ми трябва гъба. Мартин е в партия. Да, знам. Марти? Мартин, много тежко ти лагва звука на играта. Стефо, задъра. Задъра, кажи здравей на драгите зрители. Здравейте. Здрасти, Марти. Здрасти, Дая. Аз ще ви гледам. Гледай ме, не мога да те гледай ме, да виж колко съм добра. Колко съм задобрява. Моля те, Марти. Дая, ето ти тук синтак и биг шилд. Стефо, за първ път нямаш митик оръжие. Очуден съм. А, да.
Да, ние скочихме в South Springs. Да, защото правих стрима, Марти, нямаш и паднах на края на картата и... Чот, okay. Като правих стрима, нещо беше намален... Видеото беше намалено все едно. Абе, управи го. Ти колко кило имаш? Пет. Ти колко кило имаш? Пет. А, да си направи от Лилав тактикал на... на... А, от син тактикал на Лилав, защото има много материали. Не. Колко имаш? Ами, от дърво ми е 4, 2, 5. Може ли материали? Може ли материали? От духа ми е 2, 2, 2, а пък от... дал ми е 2, 8, 7. Може ли дърво? Не, че ще го използвам за нещо. Отиди да... Но искам... Отиди да щупиш онова и ще ти даде метал. Стига... Харби, ще ти дам материали. Искам дърво. Те в хеликоптер чувам. Да, да, Марти, спокойно. Я звучувам. Още колко време ще играеш? Аз тък му започнах. А, супер. Дай я, помагай му малко. Отгоре! Аз виждам. Това ти изгърби и това. Майко, сега ще го изгърби аз него. Да види той. Дай, стъпо, иди това и. Давай, дай, дай, дай. О, брат, че ми е намалено сензитивито. Чакай, аз се хилвам тогаз. Бати, аз се хилвам. Как бе, брат? Аз се хилвам. Дай, вдигай, дай, вдигай. Ай. Той ли, бати, извинявай много. Бати? Да. Бати? Да. Да давам ли реди? Може ли да говориш малко по-тихо, че е много силно? Добре, давам реди. Стефан, с която ще играем или креатив? Ако искаш да е малко креатив. Дай я... дай return to lobby. Стеф, дай погледам. 3, 2, 1. Чакай, не можа да го намеря. Okay. Че имам много. Намери ли го? Не, не мога намеря. What? What, не можеш намеря Богидална? Дая, ти влезе ли в игра? Някой ми е писал People Senza и не мога да играе. А, оправи. Да, Стефо, аз си го пипнах преди малко. Малко така го раздрусах. Твоя ли? Не, раздрусах ти твоето с сенситиви. Не си ти не мога как ми влезеш в профила, бе. Ама пак го раздрусах така. Дай Бог и дам. Намари го. Чай, стой. Чай, ще пия до тебе. Стефан, що влезе? Не съм влизал, аз го търся. А, намери го. Влезе в света. Ама ти... Да, влизам. Чай, едно до друга сме. Намери ли го? Да. Едно. Три. Две. Три. О, от първия път. Бати, той крест. Без искам го отсъкнах. Аз му рано го отсъкнах. Това ще е перфект. А, дай, що лев на креатива? Не. Джойна. Бро. Дай 5. А, Мишо да цъкна F, цъкнах E. Стефо.
Брат, Сенза ми е пипал някой, бе. Аз ти казах, че ти го раздрусах. Да, честно си го раздрусал нещо. Виша, Мартин, нали трябва да плача? Да, аз нямам тото. А вие къде сте? Кой мап? Не, так му ще да ти набия хедшот. Знаех си, затова аз ти набих. Бати, вие да. В кой мап? Еми, ще видиш. Едно дето има една зелена трева ли? Не, където... А тя не вижда ли, нали? Списва, че пише, има пише, че има двама човека. Ага. Не те хитнах! Айм да про... Майче, влязах! Степо, може ли виж колко хора ти гледат стрима в момента? Сега ще ти кажа. Защото нали си на няколко монитора? Какво става така? Не мога да е на гейма. Прави се, чакай малко. Какво става тука? Не мога да ми скип. Ето. Чакай само да се босна. Всеки за себе си, окей. Okay. Не ме бийте. Да. Отивам за да яше пикаксно. Ти си пиерила пред мен, човек! Е, Марти! Какво? Пикаксахте? Май няма. Бати, Марти се хилва. Теб няма хора ли, бе? Май не, не знам. Чакай се, чакай да... Стига, бе. Чакай ти на... Ти на... Къде стримваш? YouTube, Discord? Мога и в Twitch. Ах, то как малко периода. Добре, що няма никой? Тати го гледа после, тати го гледа после, тати го ще го гледа после. Сестра ти защо лапаха? Е, Марти! Ти стоиш на едно място. Да, защото точно бях легнала да играя. Стой, Висър! Как бе, това ти беше в главата, ще ми... Парни, без семки ли играем? Да, без семки. Е, отдалече не може ли? А, може да. Може да лезерваме, ама докато си в бокса му... Без да таковиш. А, как си върна в стената той. Нова кеф идея. Марти открих, Марти открих нов едит. Ела да видиш. Я? Yeah. Да. Какво? Аз знам е то, виж. Ти знаеш ли е то? Да, да, знам го. Че, какво ти, какво направи? Ти направи така и после направи... Не, само едното едитвам отгоре. Е така. А? И едитваш като стена. Двете. Така? Да. Това може да бъде много полезно с някакви случаи. Айде, бийте се, бийте се! Какво? Хитър. Мачкай. Мачкай! Пирила. Пия. Пи? Нали съм взявали бутана? Да. А, добре, щом се да знам, че се пия и аз. What? Hello there! Стеф, идвам ти отдолу, майка. Майкъл. Джексон. Идвам ти отдолу, Майкъл. Бати, Марти е по-добър от тебе!
не, не е по-добър. Как ти пикахнах? Стеф, ти не можеш, не можеш да си дитнеш пода по тебе. Да. Нещо се изиди. Ама аз ти казах, че ти разбърках сензитиво. Сензитиво. Не мога да тази. Сензитиво. Как това? Я кажи пак сен... Сензитивито. Сензитивито. Аз ти разбърках сензитивито. Аз ти казах. Спами! Какво? Кока ли смисъл? Не спами! Не спамя. Оу! Не мога си питне по-да с теб отново. О, добре. Да, защо ме биеш? Оу! Не, аз не съм бил. Каква каска заби обаче. Не спамя, Стефо. Не мога да си ресетна Едита, много е далече. Аз ти казах, че ти раздрусах сензитивито. Трябва да ковед... Трябва няколко минутки да ми направи. Да я на слушалките. Нещо. Майко! Много къде съм задобрява, бе. Мачай се хилна леко техничко. Технично. Стопа се и четири? Дед! О! Не! Не! Как се казва? Дай я пикакс! Дай я отвори вратата. Дай я. Чакай, стой! Давай! Тя сериозно ли? Играеме до 20 и след това ще играеме склад. И какво? Сестрата ще се сложи ли сушата? Да, брат, Стефа, ламе, ако искаш да крушнем. Ако ти набия пак 33 дамидж подред. Добре. Дай, давай! Е, да! Браво. Споко Стефа ще е пикакна от твоя име. Не, убия. Ще искам направи... да я убиеш за 200 каска. Стефа ще направи трика, който ти направи. Много ме изке... Много ме изкефи трикът. Какво? Ало! 99! 99 и нави. Тя дори не гледаш към мене! Еми... Е, сега ще ги пръсна главата. Ох, слушалки, моля! Моя е, Стефо. Ма, стига спани, бе. Aim Butter. Значи, дай си, Butter. Това беше Aim Butter, признай си, Марти. Няма половината от тея накрая бяха имбота, леко. Накрая, лекичко, да. А, сестра ти, защо си махна слушалките? Ако има причина. Да, я слушалки.
Брат, човек, тя ме наби 60 каска, аз се набих 220 каска. Стефо, ще тя ме на секундарно някакъв. Че, едит на стълбата, бе! Брат, си! Не мога да цара. Yes! Айде, лагай! Къде? Не знам. Къде те решиш? Не е мой проблем това. Вау! Ами аз си лег... Стеф, аз си легна вече. Стефа го пи как съм. Не спами бе, бобка! Сестра! Сестра ми те уби. Бот! Стената му уби, аз се тръгвам. Бот. Е, пой да знаеш, аз съм си легнал. Аз съм си легнал много. Е, тагай. Тагай хората. Прати, шо? То не мога да се сложи слушалки, да е мютна, защото... Ти е мютна ли? Да, е съм мютна. Добре, не ме убивайте! И да го върна съм мутни. Хаштаг спамер. Брат, има едитното. 120, но? Стефо, деца, майка. Не пири ми! Махне си. 110! Айде, левкайте. Къде отивам? Склад. Съслуша. Марти? Дай, Лев Креатив, дай, Лев Креатив, спри да викаш. Е, чек само да убия. Убих я. Той аз лев. Не е вярно, аз лефнал. Стефо, защо бия склад искаш? Чето? Така, така. Мене е бъгнатно, ще е лефнал. Чакай, аз трябва да си сложа стартер пака. Търа, тъ, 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 търа, тъ, тъ. Ай, тя ме гледа. Кой? Сестра. Не, тя е в лобито. Давайте реди и си пуснете микрофоните. Той е сестра ми. Марти може би си го е пуснал. Да, дух реди си пусна микрофона. Марти, ти що не ме чуваш през играта? И си слагам на яки. Кажи. Що не ме чуваш през играта? Защото не си си пуснал от тъпия микрофон. Ей. Вече не ви чувам. А, да. Отивай, айде. Айде, отивай! И затвори вратата. Аз съм дала. Теф Тоски е много макир, което аз. Той има сглайд, той има падане и танц. Да, добре. Синьо СМГ! А не, той е... Той е... Да ме го взе. Имах предвид, значи... То скин има кирка, има раничка, има падана. А няма ли глайдер? А не. Но много я... Кажи. Бягай. Чай... Не спамя? Спамиш с SMG? Да, ти е сива помпа! Аз имам бръст! Стефа, някой е за тебе! Някой е за тебе, Стефа!
Виж, има и танцето. Да, знам го с... да. Кой е танца? Дан, Дан. Кой, кой? Буги Дан. Айде да го таймнеме. Ара. Три. Чакай, стой. Па не мога на мен. Стефо? Да. Времето изтича. Не мога да го намеря. Бра, толкова не мога да намериш. И сестрата с някакво тъпо еленче. Да, сложи ли си слушалки да е мютна? Да, он мютния. Окей, окей, дай. Със слушалки съм. Аз съм със слушалки, не ме мютва е. Може ли? Вече анмютнах. Защо? Каза, те мютна отново. Добре. Не, каза, че те е анмютна, а тя е глуха. Марти, остави я. Окей. Okay. Ма не ме мютвайте. Не те мютваме, но... стига. Искаш да те мютна, окей. Okay. Не, не искам. Кво стана? Кво се падна? Не видях нещо ли лаво? Epic tag. Plus big shields. Дай ми емката. Ей, къде е тоя? Е, са. Ма, замислите се. Дай, че имам сам. Дай, аз те мютнах, защото нямаш слушалки, се чуваш ужасно. Със слушалки съм. Ма да, сега, преди ти. Сега, да. Те, фото. Дай патрони. Брат, какво толкова смет. Ето. Може да че не ми я вземеш. Сега не. Ето ти, искаш ли още патрони взем? Да. Ева. Ти имам взема карта на Дайо. Дайо. Искаш ли още патрони, че ми се падат много? 147 вече. Аз имам 111, че са ми добре. Стефала, че тук има едно дуло. Бре, стой, аз ще ги таковам отдалече. Дай, гледаш картата ти как ще взема. Дай, я? Да. Гледаш ли как ти взема картата? Как? Ти гледаш ли? Единия е минус 28, да, бяла от там отгоре. Ай, окей, стъп. Помпа? Аз съм медиум, бе. То, казах помпа и помпа ми се падна. Ей, там, на последния етаж, на последния етаж. Да, видя ги. Да, бе, бе, ударно. Добре, не ме хитна. Не ме хитна. Не ме хитна. Те тука бяха. Да, и аз ги видях. Аз вече имам 160 патрона. И аз имам 160. Отдолу. Кемпът някъде. Оф, майко, изкараме екъла. Тук са, Степа, долу. Чум на помпа са. Убит. Вземи картата му. Майко, забрех. Нищо. Не, ще го убием на другия. Добре, когато приценете, тогава ме репутнете. Да, да, чакай да го открием на другия. Шишник. Стефо, имаш ли помпа? Да, имам две. Окей. Okay. Просто защото се падна. И ти марквам. Чай, аз ще ти метна. Да, ме тни го, аз ще репутам, да. Мерси. Майко, къде го метнах и аз? Не бе, стави, че ще го дам. Стефо идвам. О, бе. Стефо! Чай. А, да, я, ето ти, ето ти помпа. Ето ти това, ето ти това.
Те двама ли бяха? Май... Май не. Трябваше му да ще качвам стъпки. А, чуваш ли? Идвам, стой! Стой, изкри се, седва. Двама са. Двама са. Значи се дуло. Не са отделни. Или... Уу, 140 на каска. Дед. Отгоре. Да, знам. Уби ли го? А не. Не, имаш... не, говори, че имаш още един човек. Но убих един. Аз знам къде е. И сега ще го убия. Рибок? Риб? Добре, Стефо, чисти това дуло, което чух при мен. А, има още? Един дед. 72 бяла. Дед. Браво, бе. Чек, по това? Немете му! А, давай, ние играем с колата, се упърках жестоко. Аз имам. Тин так. Това го искам. Да я... Може потреби за помпача, я... само 8. Да я, искаш ли материали за синтак? Да. Добре, дай ми материали, аз ще дам синтак. То тя не е че билди, тя трябва да ти даде всички материали. Дай, дропвай, дропвай. Нямам повече. Добре, ето ти. Чакай, стой! Стой! Кой иска синфон? О, благодаря ти, Марти. Ето, и дърво. А, добре, стой. Стой, я също да го взема. Но дай патрони, имам само 8. Добре, ще ти дам яла. Те вкъде има апдейт машина? А, е, тук е, лай, също дойде с мене. Идам да. Искам си апдейт на... така на... Епсик, не, не, дей, по-добре си апдейтни М-ката или нещо такова. Що? Защото тактика е почти един същ така. Окей. Okay. Само ти казвам. Да бе. М-ката тя ме си... така, за една. Хора ли? Не мога да я маркна от тук машината. А, маркнах я. Добре, за синя, окей. За скар няма материал. Чувам хора се бият, отивам да не взема материал. Хай, аз идвам. Аз имам 390. Тефо, макай се тук. Що бе? Материал си мой. Да, да. Зад нас? Зад нас. А не, аз стрелнах без искам. Окей. Okay. Аз знам къде има хора. Ето ги. Но там ли са? А, бати, изпълних си мисия. Те са добри. Браво, е там е... А, не. Да, точно там е, където узнаех си. Уби ли го? Уби ли го? Към другия. Изпусна 200 материал. 300. Кой? Добре, това е достатъчно. Тим си направи с карче. Колко имаш? Малко. Те не бяха лош обаче. На мен ми трябва 300 материал за... Забив два на тече. Марти, тук не си лутна. Къде ти е, що тук има? Един голям чест. Един малък. Имам си апдейтна. О, синя емка имам. Ми се падна. Може някаква емка. А, да е, там в Лези има. А иначе е тук долу има, дай че ела. Добре. Епикс кар.
И аз мисля си направя. Бати, да. Бати, аз взех бандаж базука, да имаме за всички. Добре, имаш ли материал тухли, да? Да, ела. Имаш и тухли, да? Имам, да. Дай ми. Няма, искам аз да си направя нещо. Дай ми. Дай ми. Добре, само да почукам още малко. Само да отида в Хирмомарта. Арто, ела при мен. Тела. Извън. Извън. Оттам имам химаш, да. Чакай, не мога. Още искаш ли? Не, пълен съм. Марти? Да. Я стой там. Бати, чупа ти материал да ти дам. Мерси. Който какво поискаш и му дам, който какъвто материал искам. Кой какъв материал искам. Бати, какъв материал искаш? Тухли. Тухли, окей. И желязо. На мен всичко е перфектно. Epic Tag, Epic Scar, Sinew SMG, 6 гранати. Ето? Мен повече ме кефи Epic Scar, отколкото Legendary. Не знам що. Биеш ли се на все каска? Бати! Да, тук благодаря. Тук никой не... Ама, това са вълзици. Кръпваме това? Не мога вакна. Кръпвам мачка и такива много добре. И аз намерих един кръпвам. Флопърч. Никой да не ми пипа флопърч. Ако идваш при мен, аз вече го взех. Син так налових. Какво си взела? Той е тук до мен. Хора имам. White out, нокнат, да. Epic Scar имаш и то обич. Тази? Аз налових син так. Да, така си мимо картата вече. Има ни хора там с хеликоптер. 23? Да, я едва и насам. Щит. Идвам. Да, я вземи синята емка. Идвай насам, че има хора зад нас. Бързо, Дая! Да. Бе, взимай си синята емка и бягай към Марти. Е, Марти, къде е? Степо, няма ли ги оправим това? 24. Нок. Някой го нокна, да. Дая, не отивай натам, Дая. Някой... То ми го довърши. Някой снайперира. Да, Степо, има още хора. Ето снайперира. Да. Бачи. 28 по 2. 35. 70 каска. Браво, ти направо го приспа. Може някой патрони за помпа. Да, има хора при теб. При теб, дай че. Плитнаха ме. Степо! Да. Един нок. Степо има медикан. Помощ. Мати, дай, я хитвам. Дай, стигнеш. Бързо ме стигнеш. Дай, я не. Дая, къде си? Дая, отивай при Марти бързо! Дая, не отивай при Марти бързо! Дая, не оттам! Дая! Чакай! Дая, уби някакъв. Бързо! Бързо, даче! Отивам! Чакай! Стеф е лапти, защото... Има още хора. Мерси, Стеф. Имам флопъри, споко. Двама са. И аз вече го вдигам. Бати, отивай да се биеш, аз го вдигам. Аз имам метки, чакай се хилма. А, бандаж без ока, забрай. Стефо, идвам. Чай да разбия стената. Брат, той отгоре с минигъна. Нох. Той отгоре с минигъна. Да, убил го.
с минигъна? Брал се. Минигъна на Брутус. Марти, ето ти мините. Хилни ме в бандаж музика. Марси, Стеф, вземи мините. Не ми трябва повече. Има още един човек. Къде? Марти. Не бе, добре. Отгоре. Ръшкам, Марти. Ръшкам и аз. За теб съм. Брат, защо се мен иска да стреля? Айде, лягайте, ботове. Много са слаби, Марти. Марти, много са слаби. Аз имам 3 кила. Браво, аз имам 5. Тук има пикскар. А, може ли, моля? Да, може. Марти, аз за 20 материал... Дай, лазим, ето този. Аз мога за 20 материал да си направя златен скар. Няма никаква идея дали кемпирим. Марти, аз имам златен скар вече. От Хеви, да. Нищо, умрях. Има хора там, където плуват, долези. Долези има хора. Където плуват. Там? Да, видя ги. Където увия, да. Да, да, видя ги. Там. Да, някой ми взе хила. Аз 300 пъти. Майко, този го нокнах с 3 каски. Той има дръмга. Мое! Мое! Добре, аз имам минигъна на Бруто стейдж. Да. Колко да е? О, чей, това ли беше последния? И някой ме вдигна! Не, да, я спечелихме. Реди ли, бати? Дай крети, Стефа. Много е бебешка. Айде последна! Айде последна! Последна, айде, Марти. Стига, бе. Айде, Марти, точно така се прави. Точно за стрима една победичка. От първата игра на схват. Добре, окей, айде отивай. Марти, ти даде ли? Дай пе. После какво ще играм с тъпо? Може би креатив. Окей. Ненче, Марти, как е при вас? Марто? Ами, супер, а? При вас? Добре. Днеска много силно валя. Ходихме за вода. И аз бях по тениска, защото беше много топло. И направо, като валеше, направо ме болеше гърба от това. При нас не е много яко, защото ще ходим на училище в сряда. Отидете на училище? Да. What? Защо? Откъде я знам? Ще ходим просто. Стефа, дай иди Agents, защото ми писна. Чисти игри, викаш. И да. Благодаря на шофьора, Стефа. Не, аз благодарих. Преди теб даже. Даяна, сега ще джойне пак в партито, нещо и бъгна. Тя от телефон ли игра? Да. Тя от телефон ли игра? Да. А как и бъгва? Аз само това не разбирам. Мамо таблет никога не ми бъгва или подкрашва. Нещо става, тя играе. Да, майко, аз тук съм дете. Ефо, какво направите? Що не си каца на честовата? Няма пия биг шут, защото не искам. Няма да пия и втория биг шут, защото не искам. Аз имам сим помп. Ето казах ти. Без покана, без нищо влезе.
Бати ти, да. Аз след това трябва да дам реторното обиже, да знаеш ли, печелих една мисия. Браво. Ама... Веста. Майко, Брутус е тука. Отдолу е Марти. Към Брутус. Такова. Да, разбраме. Мамите! Не, Стефо! Ще ти дам... Добър, Стефо, просто е моя. Окей, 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 окей. Само може ли да си хил на нещо? Това няма втора гейджа си. Давам ти, давам ти. Ей, два, Марто. Аре, идва. Чай, само е тук да вземай този чест, може да има някакъв хил. Дай ми го, Марто! Аз имам симптом. Дай я за тебе, дай я за тебе, има! Дай я, пират! Убий го! Този ли? Не знам, много добре разбра. И пратка тако се бъгна. Добре бе, бърз, мачка. Така с тя сте. Дайте ми биг шилд, защото... Марти, дай патрони за Емка. Тоест за... Пропуснах бот, който ходи. Стеф, може ли патрони за минигън? Да. Ритето. Ето ти всичките. Ето ми всичките ти. Ей сега ще измисля. За помпа колко имаш, че имам 9? 12. Същата работа. Да, окей. По снайпера много е дразна. Това нещо на нас не мога да се прицеля с снайпера. С заглушител. Аз ще го убия, Марти, спокон. Не, аз никакъв случай да го отсебя. Убий го след. Бати, аз идвам при тебе спокойно, защото съм с бомба. Не бе, спокойно бе. Да, бандажни ме веднъж. Ела. Дай стреле. Веднъж. Браво. Марти, аз на първо място съм си оставил дръмгана. Що? Ами, защото да ми е като главно оръжие, иначе имам и емка. Окей. Стреляй малко по-бързо. Той дръмгъна въобще не е точен, впрочем, отдалеч. А, да, затова съм си взел МК. Да. Той като SMG ти върши, но по-добре. Да, даже по-добре, това ще да кажа. Си. Ако имаш дръмгън и син, такъв... Но, да, не нормалния. Би. Да. Да. Стефа, на тази игра ще спирам, защото съм на 5%. А, окей. Okay. Може да не говориш, няма проблем. Лилов помп от нормален чест. Е, да, аз точно такъв. Синята му, синята му. Не ми взимай лодката, да. Добре, Стефа, да, мога да игра, но... Аз трябва да спра за 10 минутки и ще джойна. Ще ме поканиш ли? Да.
Вие нали ще играете още след 10 минути? Да. Като свършим играта. Да. След като свършим играта, след 10 минути още ще играете, нали? Да. Окей, след това. Да, споко ще джоне. Пак ще говоря за малко, ще се спра. Кредитите ще подсъкваме, защото няма смисъл да... Порай. Днеска съм направил 3 победи. Добре. Стефо, 100% си сигурен, че ще можеш да играеш? Не знам. Защото... Това за сестрати ли говорят? Да. Окей. Okay. Поставила съм бомби да не ви гръмна. Няма как да не гръмнат. Да, ще обича. Стефо си лут на всичко. Колко патрона има за емка? 294. Да, бе. Имаш ли за помпа, че имам 6? Да, имам 57. Rocket Launcher, мачка и от нормален 6. Това колко рядко го виждаш. Аз почти всяка игра го правя. Може ли някой да ми даде тук? Марти, ела. Хора ли има? Не, аз... Дай, аха! Мърси, Стефа. Дай, един склад за тебе. Дай, Яна, помощ. Брат, сестра ти още не помага. Тя ми за снайпера, дай ми снайпера. А, добре. Обаче аз се качвам горе. Окей. Okay. Окей. Okay. Стефан, Земете да играем. Не мога добре, земя. Какво, Мати? Стефан, ще потрогам за снайпера. Значи всичките. Имам 9. Мърси. За Rocket Launcher имаш ли някакъв? Че имам 5. Не, нямам. Ела. Крашна ми играта, май. Ела, Марти, Марти. Ето малко да ги наливаш. О, мърси. Ело там. Да, видях ги, Марти, аз ще го убия. Ма той е добър казнат. Ама не колкото да помагам? Не. Ще го убия. Да, ще го убия. Направо е много добър, Марти. Еми, не знам, снайпер. А, може ли? Защо ми взе снайпера? Е, нали не ти трябва? Майко, ще двама са на мене, двама са. Един е хедшот с снайпер. И другия дъд. А, имам де, ракети, да. Имам ракети, ела да ти дам такова. А, да, дай, аз пак си имам 5. Да ги наливам. Добре. Мерси за патроните на минигъна. А, няма проблем. А, ето ме хора. Към Agents. Марти? О, чак тук е зоната. Марти? Да? Не бе, не ми трябва. Да, имаш и мините. Имаш ли бандаж базука? Мерси, да. Да, имам. Да, хилни си и тебе си. Аз... Да, имаш и мините. Не, нямам. Добре, значи пия бигшот. Да, пий го. Аз ги ръжка. Аз ги ръжка. Марти, пускам лонч. Пускам лонч. Пускай, къде си? Я си идвам. Един склад съм, ай. Или пък един. Пак
помощ? Ти искаш ли? Кой ще е Rocket Launcher, бе? Кой ще е Rocket Launcher, тоя? Тебе? Има още едни хора в шахтата. Аз имам 3 метки, да. Тефала? Да, чакай, че се хилвам, че виж на колко съм. А, намерих лънчпад, бати. А, бати, защо не каза? Аз имам бандаж базука. Ма да, има хора за това. Марти, моля те, Марти, моля те, Марти, моля те. Наливай, наливай. Браво. Той е дефолт. Аз го вдигам, Марти. Дефит, дефит, се казва Марти. Бати, трябва да се качваме нагоре. Мама каза Дефо, да се качваме. Да я намокни. Я си имам лънч. Я си имам лънчпад. Мама каза да се качваме. Да, разбрах. Да сложа ли лънчпад? Ма, да я слапа ли се? Степо, мърси за тези патроните за Rocket Launcher. Той кой те Rocket Launcher-аш? Е, целих два пъти са Rocket Launcher. Ема викам, кой ще Rocket Launcher-аш? А, слагам още един лънчпад. И аз имам лънчпад. Аз имам два. Има... Това мърш ме лъбя. Брат, какво? 126. Колко, Март? Аз спускам лънчпад. Ах, тая круша. Ако Стефа, ако ми вземаш кила? Ей, какво? Няма, не, трябваш да го убия. Не, бе, знам. Нещо. Кой иска да, кой иска да сложи лънчпад? Много бъде. Никой няма смисъл. Стефа, имаш ли снайпер? А, не. Ти ми го взе. Да, знаех, това ще кажеш. Да не осколпнем хората. Какво? Ей, там отгоре, Марти! Дай, ти не ме оцелваш. Чакай, ден. 22. Щупи му стената. Чупя, Мартин. А той се скри да стълбат. Бе, дай да си го сплитна аз технически. Е, уби го! Е, той беше на много висока. 200 пол дамидж. Марси, да, стига. Бати! И тебе ще дойдва до тихи. Имаш ли? Имаш ли? Що? Нищо, аз хилнах вече. Защото не ти иска базуката. Възикам се. Ох, хилнимам иначе падна. Той е тука да не го стигат седми. Да. Дай го Rocket Launcher на това. Те са двама. Брат, той има един склад. 115 двама. Брат. Човек, Rocket Launcher... Rocket Launcher... Rocket Launcher... Уцелих всички с Rocket Launcher ми и после ги убих с помпа. Ги довърших. Но ти ми взе последния, май. Значи аз имам Rocket Launcher на място на синята емка. Да. Ти ли ме взе последния кил, който беше там? Не знам. А не, майна. Те ме гледат. А, Стеф Марсин. А, това е. А, тук е... Това е, има помп тук. Я дай, какво е това? Лилав помп. Марсин.
Ще ме килнеш ли? А, да. Мерси. Стъп, искаш ли лав помп? Аз имам. Окей. Сайк. Чеках да взема. Но... Да, знаех, че имаш. Как аз писала? Лутна ли това чест? Какво? Марти, ела. Как писала лутна ли това чест? Е. Марти. Стефо, ние миналата игра направихме тука влези. Ние скочихме, направихме влези, ние пак се върнахме влези. Ем, какво да направим? Тук са ни сложили зоната. Да, бе. Мерси, Стефан. Ба, как ми взема full damage? Марти. Ева. Да, идвам. Аз не искам уиннах сама. Да, между другото. Да. Колко кило имаш? 10. Те са гладери. Стефо, те са бомби. Дарк бомбър ми отида на сградата. Дай хил, бе, май! Къде? Стефа! Те са добре. Ако ги убиеш, брат. Ако ги убиеш, ще предавам с най-клемото про някога. Стефчо! Като гледам кръвта ти, как падна и бъдаш. Дай, ям ти гнима, за теб съм. Стефо! И мене, моля те, Марти, Стефо, ме вдиви! Ох, благодаря. Сега ти мене! Това ще го прато. Не, да, е спокойно. Ох, ти снайпва тук. Майко, майко, това е много малко, Марти. Браво, Марти, ела да ме вигниш, бързо. Марти, да. Марти, без... Повече няма да игра с тебе. Казвам. Какво, Степо? Да убиваш го вместо да му вземеш картата? Не си. Марти, имаш че. На второ място. Бати, айде давай ретърното. Да, Марти. Стефо, спрямам батерията, знаеш. А, окей. Okay. Трябваш да кажеш. Трябваш да ме вдигнеш. И хора, това беше от днешния стрим. Надявам се да ви е харесало. И...